Как дойде цялата идея за парчето Огнени сенки? Имаме един страхотен мотоклуб в Плевен, който се казва Огнени сенки Fire Shadows. И на мен просто ми хрумна идеята защо да им направим едно парче, защото ние сме приятели с тях. Не съм чувал до сега да имат някаква тяхна песен, нещо като хим. И хрумна ми като идея и заедно с нашия басист Веско, понеже ние заедно с него двамата творим основно в групата, измисляме музиката, аранжиментите и му предложи като идея и той каза, че има нещо на ум, едно парче, което отдавна замисля и точно е свързано с мотори, свобода. И идеята беше да видим дали можем да го направим, да го вържим по този начин и нещата почнаха да се случват. Общо взето парчето е в стил американски хард рок, дори можем леко към глем рок да се причисли. De facto музиката е на Веско, аранжиментът основно е негов, но и ние така сме се включили в определени моменти. Текстът е между другото на един наш колега Анатолий Маринов, който го написа, Огнени сенки, и така парчето се получи много яко. Ние го предложихме на Fire Shadows, на Огнени сенки, дали им харесва, ако искат да го запишем, посветено е все пак и на тях. Те много им хареса идеята, харесаха парчето и дори пожелаха да ни помогнат в осъществяването на самото парче, както и финансово, естествено. Те се включиха. Много хора, между другото, помогнаха това парче, както и клипа да станат факт. Тук, освен Fire Shadows, които основно и участват в клипа и ни подкрепиха с много неща, организационно, както и финансово. Също мястото, където снимахме клипа, летището в Бохот. Много сме благодарни, специално на Валери, който ни съдейства абсолютно. Тези, които се включиха още в клипа, между другото, двете ми красиви момичета, те са сестри, Нели и Габи. Аз съм ги кръстил от двете калпазанки, които много хубаво така им се отдава чекането по моторите. Група Strikers, съответно, които също участваме. Режисьора отново е Боян Кранфил, с който снимахме предния клип. Работим страхотно с него, той има страхотни идеи, ние си казваме, нали, това, което в принцип да си иска и той да усъвършенства всичко останало. И така, първо записахме песента, след това записахме и клипа, като и много други хора, между другото, чисто финансово и други хора се включиха, които ни помогнаха, без които трудно щеше да стане, тъй като това си е, нали, сериозен проект. И така, това е в общи линии. Надявам се парчето да ви хареса, клипа да ви хареса, яки мотори, яки жици и така. Long live rock and roll. И нека металният звук на любовта бъде с вас.